дървото съм започнал доста малък съм бил. Малко предисловие при дървото започнах с рисуването. Под влиянието на моя брат, който беше по-голям. Аз сега се отглеждах в неговите рисунки. След това той започна да се занимава и с клончета, с дъщици да оформя някакви предметчета. И при мен много ме ангажира като дете, той съм бил 5-6 клас. Мина време, където аз започнах вече да се така изучавам. Съвсем съм така по-детски, да се уча, да рисувам, да гледам по-сложните неща. Започна да правя малки пластики, съвсем детски, разбира се. Впечатляваха ме фундамента, постаментите на паметниците, тия барокови извивки на Рундови и Холкери. И се стараях винаги да придобия на тях, да спазвам пропорциите и така лека по лека след мене се оформи много голямо желание да работя дърво. Разбира се, дърворезбата е висшата форма на занаятата, тъй да се каже. Преди да се стигне до дърворезбата, има много неща, които трябва човек да научи. В столарско отношение на изработването на предметите, било сувенирни, било за обзавеждане в дома, било и екстериорните, където човек вече придобива повече знания, повече познания и дърворезбата се явява вече като един финал на това, което ти си направил като предмет. Било табла на вратата, било капител на стряха, било мебел. Резбата има приложен характер точно в този вариант. И не е необходимо да се задоволява с това, което го има на широкия пазар като конфекция, а човек като има възможност или като някой има потребност да направи нещо, което всъщност е бутиково, което го няма в големи серии, в едно много по-малко количество и тогава стойностната работа идва от там, че ти получаваш едно удовлетворение, че правиш нещо, където го няма. Всяка нова задача, аз се поглеждам с много голяма сериозна отговорност и тя ме обзема денен и нощен. В съня си, в свободното си време, тя просто неотлъчно ме следва и както казва и моята съпруга, ти си съженил за работа, а не за мен. Моето време, абсолютно в големия си част от другия си стаж, е прекарано в ателието си. Аз тук е моето царство. Да реализирам, защото това, което направя като предмет, това, което направя като изработка, то доставя радост не само за мене, но и за тези, които виждат разбира се. И не са един, не са два. На толкова 35 години, 40 стаж трудов. Имам много да правя неща и много, които искам да направя, но не знам времето да ще стига. Съответно с проекта, който е подготвен, започва неговото изпълнение. Тази задача започва от самия подбор на материал. След като разбира се изрушен, след като е готов за работа, да е партията на коряването му се климатизира продължение 10 дни, откъдето вече той се калибрува на точно определените размери. И майстора знае, че след като той се вече обрежда от всички страни по дължина широчина и дълбина, той няма да промени своите точни размери и амплитудите на отклоненията ще бъдат съвсем минимални, като са ни задължени. След това започват да правят конструктивните сглобки, основните сглобки в дървообработването, на каквото и да било, са два печени. Правят се тия сглобки, всичко се напасва много добре, те не трябва да бъдат хлабени, не трябва да бъдат много натегнати, допустимостта на разликата в отвора и самия чеп е до 0,2 мм. Според дизайна вече, което има дадения предмет, дали той ще бъде натурален, дали той ще бъде оцветен в подходящ свят, дали то се обработи с байцови, с масла и накрая се лакирва с съответните лакви, което също има значение, предмет къде ще бъде третиран на условия. Какво ми дава професията? Професията ми дава смисъла на моя живот. Защото, както казах и преди, аз освен да се занимавам с дърво, да работя дърво,
Макар и не точно той, което съм желал най-много, аз друго не знам от моя живот, от моята практика, на 40 годишен труд. Това моето ателие не е моя сега светих. Тук е моето царство, тук се чувствам най-добре. Тук съм аз с мене си, дървото, и потъвам в моите си размисли и моята любов към занаята, че мога да докоснам този материал, мога да го превръщам в какви ли неща, които просто няма граница. За съжаление обаче, това времето, което ние се намираме, тази професия на резбара, една чудесна професия, не може да бъде професия, която човек може да преживява. Защото в днешното време, в този нисък статус на майсторите, които се занимават с тази професия, защото всичко се изработва на ръка, на този свободен пазар, на този океан, стоки, няма как да съществува. А младите, които би трябвало да има една част, която да бъдат продължители на този занаят, както всичко останало, макар и да имат първичното голямо желание да учат това изкуство, след като се срещнат така по-сериално с реалността, те губят мотивацията си, защото със занаят не са живее вече. Занаятите станаха повечето хоби за много хора. За да бъдат наистина тези майстори, които сме останали по един, по двама от занаят, като едни живи паметници на този културно наследство, което все още има така възможност да го предадат на младото поколение, да има продължители, но трябва държавна политика. И въпреки всичко, надеждата умира последна. Ние правим всичко възможно, майсторите, все още, които сме. Да създадем такава ситуация, такава политика да вменим на нашите управници. Защото ако не майстора със занята си да се прехранва, то да бъде наистина като един атрактив, където той може да бъде подпомаган и да може той да работи. И тогава, когато гости, граждани, приятели, туристи виждат, че тези неща се правят на ръка, тези неща се правят по една технология, която е коренно различна от съвременните технологии, ще има и мотивация и младите да се хванат с този занаят, защото далеч за мен занаята, че е бизнес. Занаята става като музей на експонати. И той трябва точно тази посока да се оценява. И докато ни е късно, и ние се надяваме, и има напредък в тази посока, макар и все още оптимистична, с надежди, да се надяваме и вярваме, че ще дойде хубаво дене и часа да се започне тази програма, да съживяват занаятите, да не умират, а да имат своите наследници. Майсторите да имат своите ученици. И тогава всеки майстор, като мен, дето е направил 40 години стаж, ще може да каже, поне научих един бам. И това ще бъде най-голямата ни заслуга и принос да принесем, да донесем за развитието на занаятите, за опазването на занаятите и за продължението на занаятите.